da bliski i prijatelji na Blagoženčine. Днес, vođeni od najčistite čoveških čustva, vođeni od Svoja Dović, Zlatina Dimitrova Atanasova i Stojko Николов Василев, ви поканиха тук, за да присъствате на ритуала, с който те ще сключат граждански брак. Поканиха ви, за да заявят пред вас и най-близките си хора желанието си да бъдат едно семейство за винаги. Скъпи младоженци, в минутата, преди да скрепите с подписи това ваше желание, съм длъжна да ви попитам. Златина Атанасова, приемате ли за свой съпруг Стойко Василев? Да. Браво. Стойко Василев, приемате ли за своя съпруга Златина Атанасова? Да. Златина и Стойко, присъстващите в тази зала чухме и вярваме клетвеното звучение на вашите думи. Приемаме ги за потвърждение на желанието ви да бъдете едно семейство за винаги. Помага, заповядай от пръстините да гласуваме. Този нов съюз на любовта и младостта.
Пловдив, за семейството на Златина и Стойко Василеви. Бъдете техни желани и чакани гости на тяхната сребърна, златна и брилянтна сватба. Скъпи младоженци, когато след години снега на времето ви посребри, нека да е все така силна, както и днес. Прекрасна да ви човешка обич. Това най-висше чудо на подневесния свят. Попътен дятък в морето на семейния живот и бъдете щастливи! Ти на лесна, ой сърце ми
Thank you.
Božo, žijí zdraví, Božo, amen.